Така, днешното упражнение ще бъде свързано с създаването на един Continuous Integration Pipeline, използвайки GitLab, съответно GitLab Pipelines, CI/CD Pipelines. Ще използваме един Java Hello World проект, така да го наречем. Много простичък проект, базиран на Spring Boot. Ще го билднем локално, ще го билднем на GitLab и съответно надяваме да успяваме да направим тези неща днес. И с това ще приключи днешното упражнение. Тези от вас, които имат възможност, могат да повтарят упражнението заедно с мен. Другите можете съответно, разбира се, по-късно, гледайки записа на упражнението. Вече съм качил в Moodle каквото имаме до момента като лекции и упражнения. Някои от видеята са от миналата година, други са от тази. Просто имаше няколко така присъствени лекции и упражнения, за които също упражнения не само лекции, за които нямах видеа. Видях, че някои от вас са ми писали, че има проблем с аплода на информацията, която искам от вас. Ще погледна нещо с сетингите, явно съм бъркал в Moodle. След днешното упражнение ще видя какъв е проблема и ще ви пиша в общия канал. Така, обратно на упражнението и на задачката. За целта на упражнението, както казах, съм подбрал едно Hello World приложение. Ако напишете в Google Spring Boot Hello World, първия линк, който ви излиза, е всъщност така, едно демо на Spring Boot. Предполагам, някаква част от вас имат представа и опит вече с Spring. За тези от вас, които нямат, това е фреймворк за Java, за писане на съвременни application. Има супер много компоненти, доста готин проект в професионалния Java свят. Това е, така да се каже, go-to фреймворка за почти всеки проект. Да, някой иска да пита нещо? Извинете, показвате ли нещо, тъй като не споделяте екран? Да, извинявам се, ами уж с това почнах. Но явно докато съм изключвал стрим рекординга се прецакам. Сега виждате ли? Да. Супер, добре. Съжалявам. Да, добре, ще върнем две стъпки назад да ви покажа отново. Да, ако напишете в Google Spring Boot Hello World, първият линк, който ви излиза, е пример, от който съм взел днешния application. Както споменах и по-рано, от вас не очаквам да пишете някакви, кой знае какви сложни application, и наистина един Hello World application е пълно достатъчен за целта на тези упражнения. В случая, както казах, съм подбрал Hello World application, базиран на Spring Boot и Java. Самия application представлява много прост application, на който има Hello World страничка. В днешното упражнение малко ще го разширим, ще започнем с базовата версия, която има, разбира се, от този гайд, но ултимативно ще го разширим с някои древни промени. Съответно ще ви показвам по GitLab някои базови неща, които може да използвате. За да вземете кода на примерния проект, може да използвате ето тази команда и да чекаутнете проекта. Аз вече съм го направил, имам го локално, подготвил съм си, така да се каже, сетъпа, за да мога по-бързо да мина през упражненията. Миналия път, ако си спомняте, направихме и един проект в GitLab. Сега от този проект за момента е празен, няма абсолютно нищо. И сега днес малко по малко ще
така, ще го напълним и с код, и с конфигурация за пайплайн. Добре, и както казах, имам го чекаутното приложението. Това, което ще направя сега, е да го добавя в репото на проекта за упражненията. Така. Първото нещо, след като съм добавил проекта без да правя никакви промени по него, е все пак да се пробвам да го билдна. За целта, всъщност, това е Java приложение, това, което ми трябва да имам локално инсталирано е Java, някаква Java виртуална машина, съответно и някаква Java виртуална машина и това е достатъчно. В самия проект си има вградените билд тулове, в случая Maven и Gradle, т.е. не е нужно да имате нищо друго инсталирано освен JVM. Но първото нещо, което бих искал да пробвам, разбира се, е да си билдна проекта. Леки технически причини, нямам достъп до някои от артефактите, описани в този план XML. Мисля, че това беше заради VPN конфигури, но все пак нека да видим сега дали ще успея да резолвим всички dependencies. Докато чакаме това да се резолвнат dependencies, да разгледаме набързо проекта. Както виждате, наистина изключително семпъл проект, само с два класа. Единият клас е така инициализиращия main класа за инициализация на Spring Boot application, и следващият клас представлява един Web MVC контролер, или иначе казано, това е контролер, който използва на някакъв път от нашето приложение, използва някаква бизнес логика или HTML страница. В случая ще генерира HTML страница с този елементарен текст, който виждате на екрана. Все още резолва dependency, но мисля, че ще мога да го билдна вече проекта. Добре, проекта се билдна. Сега, с тези от вас, които не са ползвали Java и Maven е build tool за Java приложенията. Каква е неговата отговорност? Неговата отговорност е най-вече да менажира dependency-та. Всеки проект има някакви външни библиотеки, на които зависи. Този проект в случая зависи от Spring Boot, от разни Spring Boot библиотеки,
както виждате, така, в POM.XML файла е всъщност мястото, от което се описват декларативно какви са dependency-тите на проекта, какво е името на проекта, името на артефакта, версията и така нататък. Също доста така, sample config. Maven, освен да менежира dependency-та, съответно се ползва и за билдване и рънване на тестове към нашия проект. Тези фази тук, които така съм маркирал в синьо отстрани, това се наричат как бяха фази, да, мисля, че точно фази се наричаха, които са част от lifecycle на един Maven Execution. Няма да минавам в подробности през всички от тях, но важното е да знаете, че Clean почиства всички файлове, които са, се генерират локално в резултат от билдването. Всички файлове, които се генерират в резултат от билдването, се създават в тази директория, target директория. Както виждате, по малко по специален начин е отразена в дървото на проекта. И всъщност това с командата clean почистваме съдържанието на тази директория. Съответно пък с командата compile компилираме само Java кода до bytecode, с командата test или с фазата тест рънваме тестовете към проекта. Към момента този проект няма абсолютно никакви тестове, но така, ако погледнем логовете на execution, все пак се минава и през различните фази. Package частта всъщност пакетира компилираното ни приложение в jar файл, а пък install фазата всъщност инсталира нашия jar файл в локалният Maven кеш. Специално за приложения, които искате да стартирате, да рънвате, това няма много смисъл, понеже този артефакт се използва само за стартиране на приложението, но за библиотеки е много от полза. Най-общо казано, трябва да ползвате clean и install, за да си компилирате проекта и да може да го пуснете локално. Другите две фази се използват за съответно генериране на някакви репорти и закачване на нашия jar файл в някакво централно репозитори. Отново за целта на нашите упражнения не разработваме библиотека, така че споделянето на самия jar файл не е от толкова голямо значение. Това, което ще направим, за да може да го деплойнем все пак нашето приложение, е да го пакетираме в Docker и да го деплойнем, разбира се, на Kubernetes, така че реално нашият артефакт, софтуерен артефакт, който ще използваме за деплойване на приложението, ще е Docker image. Следователно тези две фази почти няма да ги използваме. Окей, само да проверим набързо в крайна сметка работи ли сега приложението. Мисля, че дребен проблем с сетъпа. В момента се опитвам да стартирам приложението, стартирам го през... Да. Опитвам се да го стартирам през TechJDA, но за съжаление, както казах, явно имам някакъв проблем с сетъпа.
Добре, докато го чакам да индексира отново Java SDK файловете, ще се опитам все пак да ръна приложението локално, т.е. да го ръна през конзолата вместо през JDET, докато това стане. Окей, започвам да виждам логове от стартирането на Spring Boot, така че през конзолата стана. Добре, по дефолт приложенията, Java приложенията, конкретно Spring Boot приложенията, стартират на порт 8080, така че ако искам да видя дали всъщност приложението ми стартира успешно, просто трябва да отворя localhost 8080 и да, както виждате, приложението работи. Текста, който се намира тук в контролер дефиницията, всъщност излиза на екрана. За голямо съжаление имам някакъв проблем с ID-то, с IntelliJ-ата и определено така няма нещо, не се разбира с Java в момента, надявам се. Ако и сега мога с един рестарт. Окей, добре, става. Супер. Спирам приложението, с Ctrl+C прекъсвам екзекютването на Maven командата. Две неща за командата. По принцип може да си инсталирате Maven локално и да го пуснете с Maven на командата. Това също е фаза, която може да ръннете от Maven. Само че тя идва от специфичен плагин, който е специфичен за Spring Boot. Ето това е фазата, която може да ръннете, за да стартирате директно приложението. В случая не е нужно, както казах, да инсталирате Maven локално. В проекта има два, така да се каже, баш скрипта или рапъра. Това означава W накрая, означава, че е рапър. Ако нямате инсталиран Maven локално, рънването на тази команда ще свали Maven, последната версия и съответно ще рънне през рапъра, ще рънне необходимата Maven команда. Това, което направих всъщност през конзолата е да рънна по тази фаза, която ми се предоставя плагина, за да стартира приложението. Разбира се, докато девелопваме, това не е най-удобният начин. По-удобният е този, с който се пробва първоначално. Да ръннем приложението от тук. Просто ще ви покажа и двата начина, за да знаете, да имате в предвид да ползвате, който ви е така по-удобен. Отново виждаме логото на Spring, което означава, че приложението стартира. Да, стартира отново. И да, релодвам и отново се появява същия текст от контролера. Окей, спирам пак приложението, нека само да проверим дали
наистина е спрял. Да, всичко е 6. Ами, добре, хубаво. Вече имаме нашето тестово приложение. Сега за секунда ще се върна към GitLab. Както така споменах и на предните упражнения, пък и на лекциите няколко пъти, GitLab е доста версатайл. Предлага ни супер много възможности, интеграции. Голяма част от компаниите ползват Jira за тракване на така да се каже, на тасковете или ишутата, които има подобен софтуерен проект. GitLab предлага подобен solution, доста по-простичък, разбира се. Може да създавате ишута и да планирате лайфсайкъла на вашите приложения. Това, което ще направим сега просто за демо, защото обичам така да си организирам нещата. Това, което ще направим е да създадем няколко ишута, няколко таска, по които ще работим днес. Но преди това трябва така малко да си организираме ишуборда. За да работим по Scrum методологията или по която и да е Agile методология, обикновено бордовете имат няколко вертикални колони, които групират ишутата или тасковете по някакъв статус. Обикновено, при всяка компания като цяло по различен начин го прави това нещо, но обикновено можем да... Обикновено има колони за to-do, т.е. това, което е планирано за работа в следващия спринт. Има колона in progress, която ни показва по кои задачи се работи в момента. Понякога има ready for deploy или ready for testing колони, които също показват статуса на нашето issue, докъде е стигнало. За да създаваме нови колони, по дефолт в GitLab има само две колони, Open и Closed. Разбира се, можем да си усложним малко борда, да добавим повече колони. За тази цел трябва да отидем в Manage Labels и да добавим лейбълите, чрез които съответно придвижваме статусите, ишутата, тасковете от една колона в друга. Да кажем, така ще се казва другият лейбъл. И така ще се казва последния, Ready for Testing. Отново отиваме на ишуборда да си добавим съответните колони. Така, накратко отново така за Agile. Всичките, нашия backlog, всички ишута, които има да правим, са в Open. В To-Do е това, което е планирано за работа в текущия спринт, in progress това, по което се работи, ready for testing е нещата, които сме завършили, които стоят на PR или на merge request, и closed са нещата, които са изтествани, интегрирани успешно и могат да бъдат деплойнати на продакшн със следващия релиз. Сега ще изкопирам набързо няколко ишута, които ще работим днес. Първото е да създадем Hello World Application. И съответно два бързи таска за екстендване малко на Hello World Application. Целта на това екстендване на Hello World Application е не толкова да добавим някаква сложност към проекта, а просто да разиграем някои сценарии от интегрирането на софтуер и по-конкретно сценариите, в които
автоматизациите от GitLab, от Pipeline, GitLab Pipelines, които ни дават, така ще ни помогнат да засечем проблеми при интеграцията, да оправяме разни мърч конфликти и така нататък. Общо взето, освен да пише Hello World from Spring Boot, ще го разшири малко да включва, да може да подаваме в URL-а, да може да подаваме title и title, т.е. разбирайте Miss, Mr, Mrs и така нататък. И съответно first и last name, да го направим малко по-пърсъно. Добре, слагам си ги всичките задачи в To-Do, надявам се да успеем за днешния еднодневен спринт да ги направим всичките. И първата задача, която ще правим, е все пак да създадем този Hello World Application. Асайнвам си таска по задачата на мен и го слагам в In Progress. Добре, до тук вече имаме работещото Hello World приложение. Първата ни задача е все пак да го създадем и да го споделим с нашия екип. Или иначе казано, това, което ще направя сега, е да пусна първоначалната версия от приложението в централното репозиторий. С готиното на GitLab, или по-скоро едно от много готините му неща е, че може да управляваме поведението на GitLab чрез специални тагове вътре в commit message-ите. Можем да пускаме билдове, да стартираме билдове с commit message, може да придвижваме статусите на различни ишута, на различни таскове. Всъщност, тук с това, което написах, целта е да вържеме commit-а заедно с таска, по който работя в момента. Добре, commit-а и push към Git минаха, все пак да проверим има ли сега файловете тук. Да. Ами супер, бих казал, че първата задача от плана ни за днес, за днешния спринт е изпълнена. Вече имаме Sample Hello World Application. Чудесно. Сега другото, което бихме искали да направим на този етап, преди да сме почнали истинската работа по промяна и девелопване на приложението, би било да направим някакъв Continuous Integration и Continuous Delivery, всъщност Continuous Integration Pipeline, така че да могат промените по различните задачи да се интегрират в основната версия на приложението, или иначе казано в main бранча в Git, и съответно да имаме работата свършена от всички хора в екипа, които работят по проекта, да
имаме мърджната на едно място. За целта, след като вече имаме някакво приложение и някакъв код в GitLab, можем да преминем към създаването на пайплайни. Ако в момента отидем на GitLab на Pipelines, за момента не виждаме нищо. Абсолютно празно е. Тук има супер много темплейти за билдване на най-различни приложения, използвайки най-различни фреймворци, езици за програмиране и така нататък. Честно казано, във времето, когато аз започнах да го правя този предмет, да говоря този предмет, нямаше такива готини екстри и честно казано не съм ги разцъквал. Но първото нещо, което виждаме най-отгоре, че има някакъв файл .gitlab-ci.yaml, който всъщност ни описва GitLab пайплайна и какво точно би трябвало този пайплайн да прави. Вместо да използваме някакъв готов темплейт и така нещата да са скрити като магия за нас, това, което ще направя е да си тествам, да си изкопирам от миналата година пайплайна, който имам и да работим по него. За една година доста неща се променят. Надявам се няма изведнъж да се счупи, така да кажем, пайплайна, който съм правил миналата година. Първо ще разкарам нещата, които не ни трябват на този етап. Добре, остана така доста по-малко код в този пайплайн, набързо ще ви разведа през синтаксиса на GitLab CI/CD пайплайна. Общо взето, всяко нещо, което искаме да направим като интеграция, като пайплайн, всичко се прави само през този файл GitLab CI/YAML. На следващата лекция ще ви разкажа повече в детайли за всяка една част от този файл, какво може да правим с него, какви са ключовите думи и така нататък. Важното да запомните е, че това е YAML базиран DSL. DSL означава Domain Specific Language. И има някакви ключови думи, чрез които ние описваме стейджовете и стъпките на нашия пайплайн. Съответно, има и ключови думи, чрез които, или по-скоро списък от команди, които трябва да се изпълнят за всяка стъпка. Мисля, че на лекциите вече така разглеждахме какво е пайплайн в контекста на DevOps, в контекста на CI, CD, какво е необходимо да включва и споменавахме, че трябва да има един пайплайн, обикновено има различни стейджове и всеки един от стейджовете има набор от стъпки. В GitLab имаме термина стейджове, вместо стъпки използваме термина джобове. Но практически е същото нещо. Друго важно нещо е, че GitLab рънерите или изобщо GitLab пайплайна работи изцяло с Docker image, за да ни гарантира, че всеки билд е чист, че резултатите от текущия билд не зависят по някакъв начин с резултати от предния билд. Всеки път, когато се стартира GitLab пайплайн, този пайплайн се стартира в Docker контейнер върху билд машината, изолиран от всички останали билдове, които може да вървят на тази билд машина. И съответно нашите стейджове и джобове или стъпки се изпълняват
вътре в този Docker контейнер. Това ни гарантира първо изолация, второ гарантира ни, че резултата от билдовете е repetitive, т.е. колкото и пъти да ръннете един и същи билд, толкова пъти ще получите един и същи резултат. Сега малко повече към самата дефиниция на пайплайна, която ще ползваме тук. Това също не ни трябва на този етап. Първото нещо е да дефинираме какви стейджове ще има нашият пайплайн. Нашият пайплайн за момента има нужда само от билд стейджа, но в последствие, по време на упражненията, докато развиваме нашия проект, ще добавим и нови стейджове. Сега виждате как съм ги кръстил миналата година. Това са стейджове за деплоймент на различни environment. Но за момента, както казах, имаме нужда само от един единствен стейдж и това е build. Следващата ключова дума е variables. Това са глобални променливи, които може да използваме в нашия пайплайн. Част от тези variable, всъщност GitLab ни предоставя много глобални variable по време на изпълнение на самия билд, на базата на които ние можем да правим някаква сложна логика, какво точно да прави билда. Всъщност нека така да ви покажа. Ако потърсите GitLab CI/CD Variables, намирате два резултата. Единият, който описва абсолютно всички variable, които се използват по време на билда, които може да използваме в нашите стъпки, нашите джобове. Както виждате, изключително много variable използва самия GitLab. Тези variable основно ги ползваме, за да направим нашия билд процес и изобщо нашия пайплайн по-генерален. Вместо да използваме конкретни имена и конкретни credentials и разни други такива неща вътре в билд процеса, можем всъщност да използваме някакви variable, да кажем името на проекта, който билдваме, името на бранча, който билдваме, човека, който е пуснал съответните промени, таска, по който е свързан дадения commit. Това са все неща, които може да използваме и да скриптираме вътре в нашия пайплайн, така че да получим някаква автоматизация. Доста удобно, има доста приятни use case-ове и ако човек влезе навътре с тези неща, може да направи самите пайплайни и билдове толкова генерализирани и толкова лесни и приятни за поддръжка, както с нищо друго, сравнимо с нищо друго, което съм виждал до момента. Съответно имате и описание на типовете variable в GitLab. Има няколко нива, на които може да описваме променливи. Както видяхте тук в Variables, това са глобални variable, които ще се отчитат, ще са валидни за абсолютно всички стейджове и джобове. Може да дефинираме variable и на ниво на самия job. Този variable, дефиниран тук в job 1, е валиден само в скопа на job 1. В скопа на job 2 такъв variable няма да има. Всичките тези линкове ще ви ги добавя в упражнението за днес, да ги имате, да може да ги реферирате докато правите вашия пайплайн. Друго важно нещо за променливите в пайплайна е освен variable, които може да дефинирате вътре в този YAML файл, може да ги дефинирате
и на ниво проект в GitLab или на ниво група в GitLab, като достъп до тези променливи имат само хората с owner или maintainer роли към проекта. Идеята на тези променливи е, че те са скрити, не се виждат никъде в кода, не се виждат никъде по време на билдване и са супер подходящи за шерване на някакви секрети. Примерно, секрет, чрез който да достъпите някаква външна система, върху която да кажем Slack, върху която да пуснете някаква нотификация какво става с билда и така нататък. Добре, да не се отклоняваме много от днешната задача. Дефинирал съм два глобални variable. Едното са Command Line Options, които искам да подам на Maven командата ми. Другото се казва Maven Opt. Това е environment variable, който по дефолт Maven разпознава и с него може да твикваме някакви неща, като поведението на JVM, с който се стартира Maven, самия Maven и така нататък. Добре, следващото нещо, което виждаме, всъщност е дефиницията на нашия build job. Какво ще ни е необходимо, за да билднем нашето приложение. Всъщност нека и това да го изчистя, за да сме така минимални, още от самото начало. Това, което виждате, че е необходимо всъщност най-задължителното нещо, което има за един джоб, е да кажем на кой стейдж принадлежи този джоб. За момента имаме само един единствен стейдж и въпреки това трябва да го опишем, че този джоб е част от build stage. Както споменах в началото, GitLab използва Docker image, за да рънва своите билдове. Съответно, на нас ни трябва някакъв Docker image, в който има преинсталирана вече Java и освен Java-та имаме инсталиран Maven. Можем сами да си направим такъв Docker image и ние да си го поддържаме, а може да използваме и някои от Docker image-ите, които ги има вече в Docker Hub, централното Docker image repository. Съответно, този имидж, който съм избрал в момента, е Docker image с Java 1.8 или 8, Java 8 и Maven готови инсталирани. Следващата част от дефиницията на нашия job е всъщност е скрипт, или в случая са 3 отделни скрипта, които описват какво трябва да изпълним като стъпки или като команди за този джоб. Ако си спомняте в началото на упражнението отново, използвах командата clean install на Maven, за да почистя локалния кеш и да пакетирам нашия jar файл. Тук можем да направим същото. Ще използваме variable, който е тук. Това ще са ни аргументите, или иначе казано командата, която ще екзекютнем, реално е ето тази. Но понеже ще имаме няколко места, на които екзекютваме Maven команди, ако искаме параметрите, конфигурациите, които подаваме на Maven да са едни и същи, можем да го направим като variable. Това е, така да се каже, good practice, затова и съм го направил по този начин. Само ще искам да му намаля concurrency level малко. Добре, вече имаме нашия stage и първия му джоб за билдване на нашия софтуер. Сега, както виждате, отдолу има и още два допълнителни джоба. И тук и в двата виждаме ключовата дума extend и .build. Какво става всъщност?
Подобно на програмните езици, където може да имате някаква обща част, екстрактната в абстрактен клас, съответно този клас да се наследява от някои конкретни имплементации и все пак част от behavior да е имплементиран в този абстрактен клас. Тук принципът е абсолютно същия. Само че в контекста на GitLab това се нарича template, job template. Всичко, което започва с точка, всеки job name, който започва с точка, всъщност е скрит от пайплайна и не се изпълнява сам по себе си. И целта му е да се използва като темплейт, като някаква bare-bone основа, върху която ние да билднем съответно върху която ние да екстенднеме и след това да туикнеме за конкретни определени use case. Докато говоря, почиствам още някои неща, за да мога все пак да комитна този пайплайн. Без extend. Добре, и това става целият ми пайплайн. Всъщност това, което забравих да спомена, докато говорих за темплейтите, е, че скрипт е ключовата дума, с която описваме набора от основни команди, които ще се изпълнят. Всъщност, както виждате, това е така се дефинира array в YAML с черта, с тире отпред. И както виждате, всъщност може да имаме повече от една команда. Като стигнем до деплойването върху Kubernetes, ще има, разбира се, доста повече команди. Но важното, което исках да спомена, е, че виждате, има още две ключови думи, before script и after script. Като стартираме пайплайна, всъщност това, което ще видите като output е първо това, след което всичките тези команди, които се изпълняват тук, и накрая като output от целия билд ще видим ето това. Или иначе казано, before script и after script, както сочите имената, се изпълняват преди скрипт, преди основната част от нашия job, или след основната част от нашия job. Като идеята тук е да подготвиме build environment-а, ако имаме нужда от някакви допълнителни неща. Например, има някакво допълнително dependency, което ни трябва за нашия build и го няма в Docker image. Разбира се, по-подходящо би било да си направим в този случай наш си собствен Docker image, да добавим нещата, които са ни необходими вътре в този Docker image, но понякога за тестове или така, за по-бързо можем да използваме before и after script. По-генерализирано, before и after script изпълняват се преди и след нашия job и служат за конфигуриране и дестройване на някакви конфигурации в after частта на нашето приложение. Тук също, например, може да стартираме други допълнителни приложения, които, например, ще са ни необходими, за да могат да изтестваме правилно нашето приложение. Някакви външни депенденсите и така нататък. Добре, да се върна отново на двата фактически джоба, които ще се екзекютнат и да ви разкажа за тях. Както видяхме, с Extend наследяваме build job. И имаме два джоба, build branch и build tag. Ако следваме Git flow практиките, за които ви споменахме, че в първата лекция имаше и съответно и линк към Git flow, какво точно представлява. Най-често от main branch правиме един development branch. И всеки път, когато разработваме някакъв нов фичър, ние клонираме, така да се каже, dev branch в нов бранч, в който разработваме нашия фичър. И това се прави паралелно разбира се, от няколко човека. Съответно, когато сме готови с нашите промени, ги мърджваме в dev branch. Когато сме готови за релиз пък,
обикновено правим, бърджваме dev бранча в master бранча, за да съберем, така да се каже, всичките промени от всички бранчове, от всички девелопери, да ги съберем на едно централно място. И според Gitflow, за да релиснем софтуер, ние трябва да направим tag, git tag, чрез който да поставим един маркер във времето, кога дадена версия е релизната и какво е било състоянието на кода, текущото, по време на релизването на тази версия. Опитал съм се до някаква степен да спазя Gitflow практиките и съм направил два различни билда. Единият, както виждате, двата билда екзекютват абсолютно едно и също нещо, а разликата е кога го екзекютват. Първия job, който се казва build branch, се екзекютва само за бранчове. Тоест за main бранча, за dev бранча, за бранча, в който девелопваме ние фичера. Първият job ще се екзекютва за всяко едно от тези неща. А пък build tag бранча, джоба, извинявам се, ще се изпълнява само за тагове и то тагове, които мачват на този regular expression. Да го преведа, какво означава този regular expression? Той означава нещо от сорта. Това е така наречения same-ver формат или same version формат, semantic version формат, в който всъщност казваме, че имаме major версия, minor версия, patch версия и build тагове или допълнителна информация за конкретния build. Всъщност с този regular expression мачваме името на бранча да мачва на semantic versioning. Или иначе казано, ако направим бранч, който се казва, не бранч, а tag, който се казва едно, той няма да стартира по никакъв начин този билд. И това е единственото разделение в случая, което правя между двата джоба. Единият се билдва за бранчове, другия за тагове с определен формат. Добре, мисля, че сме готови с нашия Super Sample Pipeline и мисля, че може да го комитнем и да видим какво всъщност ще стане, ще се стартира ли нашия билд. Всъщност, чрез добавянето на GitLab pipeline дефиницията към нашия source code, всъщност реализираме един подход към създаването на pipeline и билдването на pipeline и това е pipeline as a code. Или иначе казано, pipeline на вашето приложение съществува там, където е и неговия код, което ни дава някои интересни неща. Примерно може да преповториме билд от преди 3 години спрямо състоянието както на кода, така и на пайплайна, който е бил преди 3 години. Което е така доста от полза, особено ако трябва да ресторваме някакви неща, които грешки са били затрити, изчезнали и така нататък. Добре, комитнах го този файл и вече всъщност на pipeline страничката всъщност виждаме, че вече имаме pipeline, в който имаме един стейдж и pipeline е фейлнал. Сега ми е интересно да видим защо е фейлнал. Окей, самия Maven build е фейлнал, но пайплайна се е екзекютнал. Така да се каже. Може да видим всъщност лога от изпълнението на нашия job.
Друго важно нещо за GitLab Pipelines. Абсолютно всеки джоб се изпълнява в негов си Docker контейнер. Тоест имате стейджове, имате джобове и имате Docker контейнер per джоб. Което всъщност ни позволява ние да имаме паралелно екзекютване на разни джобове. Представете си, че имаме приложение, което трябва да го билднем за няколко различни архитектури или за няколко различни операционни системи. Тези джобове могат да бъдат абсолютно независими и паралелни, да се стартират заедно, така че да спестят от общото време необходимо за екзекютването на дадения пайплайн. Така, но да се върнем отново към лога от нашето изпълнение. Всъщност тук ни казва, първото нещо, което ни казва е коя версия на GitLab Runner ползваме. GitLab Runner е част от билд инфраструктурата на GitLab. Казва ни името на този runner и някакви флагове, които има, фичър флагове, които има този runner. Също ни казва и какъв е така да се каже, то си имаше конкретно, но съм го забравил, runner, конкретната runner имплементация или конкретния runner модул, който се ползва. Както виждате, не се налагаше абсолютно нищо да правя, да създавам билд машини или някакви други неща. Директно GitLab ми предоставя някакъв сет от рънъри, който мога да използвам за моя проект, което е доста nice, особено когато започвате някакъв нов проект в началото. Разбира се, мисля, че го споменах на упражненията, тези рънъри са безплатни до някаква степен. Ако не се лъжа, бяха до 1000 минути на месец. Са безплатни тези рънъри. 1000 минути на месец доста бързо се трупат, като така работят повече хора по един и същи проект. Но за малки проектчета като нашето няма никакъв проблем, предостатъчно. Също бях споменал, че обикновено искат кредитна карта, за да ви разрешат да използвате рънър инфраструктурата, въпреки че няма да ви чарджат да вземат пари, докато не минете 1000 минути. Съответно при мен, понеже вече всичко е сетъпнато, дал съм им кредитната си карта много отдавна, нали, не минавах през тези стъпки. Много е възможно, когато вие ги правите тези стъпки, всъщност GitLab рънърите да не са активирани за вас, точно защото нямате кредитна карта. Ако искате, може да си добавите кредитна карта, това е по ваше усмотрение, няма да ви карам, няма и да проверявам тази част от упражненията. Ако, нали, както казах, ако искате, няма проблем, добавете я, няма да ви вземат пари със сигурност. Ако искате, може и да изчакате всъщност докато стигнем до Google Cloud и Kubernetes, което трябва да е следващото или най-късно по-следващото упражнение. Така че оттам вече да използваме рънърите, които ще деплойваме, ще конфигурираме там. Добре, другото важно нещо е, виждате, екзекютва се скрипт частта, която сме конфигурирали в нашия пайплайн. Първото ехо, което така бе в before скрипта, го виждате тук, starting build, после има и второто, starting Maven build, очевидно Maven build да стартира. Добре, това, което всъщност е проблема на конкретния билд е, че използвам много стар Java. Явно са апдейтнали Hello World приложението на Spring Boot и вече използва всъщност последната версия на Spring Boot, която очевидно не работи с Java 1.8. За тази цел ще трябва да си потърся нов Docker image. Съжалявам, доста ми е бавен компютъра. Явно докато записвам и с шерването от Discord направо се взима здравето.
Искам Java 17, сега да видим ако 17 по-добре. Ще ги филтрира. Окей. Прекалено много фейвери. Добре, трябва да се върна към пайплайна и всъщност да дам нов Docker image. В случая Docker image остава същия, само тага или версията на Docker image трябва да променим, за да използваме по-нова версия на Java. Всъщност това означава, че ще използваме последната версия на Maven от Release Cycle или от Major версията 3 и ще използваме JDK, която е базирана на Amazon Corretto с версия 17. Това би трябвало всъщност да ни оправи билда. Хубава практика е, когато пишете коментари в Git, винаги да описвате какво сте правили. Не е нужно да пишете цял роман, да опишете всяка стъпка, която сте направили. Все пак и changelog и промените, които сте направили, ги има в Git History-то и това не е необходимо, но поне така максимално дескриптивно да описва и то с колкото се може по-малко думи, да описва каква е мейн целта на дадения commit. При мен до така степен е заегнало това нещо, че както виждате дори за някакви елементарни commit и някакви демо проекти имам навика да си пиша смислените commit меседжи. Окей, пуснахме новите промени, отново да отидем на pipelines. Сега би трябвало да има стартиран втори пайплайн вече. Да, стартиране и пише running. Сега, когато отидете на това view, тук виждате отделните стейджове и надолу в колона под стейджа са наредени всички паралелни джобове като част от този стейдж. За джобовете ви споменах, че всеки един се стартира в отделен Docker контейнер, следователно могат да бъдат паралелни, но стейджовете не могат. Стейджовете трябва да са sequential. Тоест, ако тук имаме сега един стейдж, който се казва deploy, ако билда ни фейлне, ние никога не можем да стартираме deploy. Което така доста мачва на повечето от best практисите за как трябва да се контролира Software Development Lifecycle. Билда, виждате, супер бързо успя да свърши. За колко? За 38 секунди е минал целият билд. И да, този път билда мина. Без кой знае каква драма. Добре, супер. Обаче според мен ни липсва още нещо, преди да почнем всъщност да имплементираме така истинските промени по нашия проект. И това е някакъв вид тестове, които така ни гарантират, че нашето приложение работи. Или верифицираме, че освен че билда минава, че все пак промените, които са направени по нашето приложение, са адекватни и смислени. За тази цел е хубаво да добавим някакви тестове. За това приложение то няма кой знае какви тестове, които може да добавим. Затова ще направим най-простото. Ще верифицираме, че това, което аутпутва нашият Hello контролер, че това, което аутпутва е правилното нещо. И за тази цел ще си добавим едни простички тестове.
Разбира се, вместо да ги пиша от начало, просто ще ги изкопирам от предната година. И мисля, че ми трябва и едно dependency, за да все пак да мога да ръмна тестовете. Супер, то е добавено вече по дефолт. Nice. Супер, да видим. Всъщност искаме да верифицираме, че контролера връща правилния резултат. И за тази цел трябва да направим така наречения integration test. Както виждате, тестът е също толкова простичък, колкото е и нашето приложение. Просто извикваме или се опитваме да отворим endpoint-а на нашето приложение. В случая има само един единствен endpoint, главния endpoint, наклонена черта. Опитваме се да го отворим, виждаме какъв е респонса и сравняваме, че респонса в бодито е равен на това нещо. Така, разбира се, аз имам един, два integration теста с различни подходи. Окей, няма да забавя кой знае колко много нещата. Това може би ще го ревизирам за следващото упражнение. Не знам дали има нужда от двата теста. Може би съм искал да покажа как се правят integration тестове и unit тестове, но тук в случая двата са integration теста. Окей, можем да билдаме нашето приложение и да проверим дали всъщност тестовете минават. Виждате, output, това е вече от тестовете. Започва тест фазата от билдването. Съответно, нашето приложение се вдига по време на тестовете и ето имаме един успешен тест до тук. И билда е successful. Супер! Всъщност всичките неща, включително и пайплайна, може би трябваше да са отделни задачки или пък част от първата задачка, за да сме така абсолютно сигурни, че нашата задача е напълно завършена. Избързах да я преместя в Ready for Testing. Така, но отново да комитаме промените и да проверим дали билда в GitLab също ще мине. Да, виждат се в
в логовете от билда всъщност виждаме, че се е стартирал нашия тест, минало е успешно и всичко е точно. Добре, чудесно. Мисля, че можем съвсем да затворим нашата първа задачка, която е да добавим просто Hello World приложение. В оставащите няколко минутки искам да ви разигра сценария с креатване на Feature Branch, в който ние да девелопнем или по-скоро да добавим някакви допълнителни фичъри към нашето приложение. Съответно да разиграем процеса по Merge Request, как се прави Merge Request, как GitLab работи с този Merge Request, как Pipeline влиза като част от този Merge Request и да направим конфликтни промени в два паралелни фичър бранча, така че да видим всъщност как може да използваме GitLab, за да сме сигурни, че основната версия на софтуера няма да инкорпорира тези конфликти, пък дори да се инкорпорира, дори да успеем да мържаме нещо, то със сигурност ще е работещо, защото ще мине тестовете и всичко останало. Това няма нужда според мен да го правите вие, правя го просто за демо, за да покажа на част от колегите, които така нямат професионален опит, да им дам някаква представа какво се случва на ежедневна база и как тези тулове и изобщо Continuous Integration, Continuous Delivery Pipeline-овете, как ни помагат да работим по-спокойно и по-лесно. Добре, сега следващите два таска са да се добави first и last name към greeting-а, т.е. да сменим greeting-а от greetings from Spring Boot, да го смениме на greetings to еди кой си човек. Съответно ще симулирам работа от двама човека паралелно по тези задачи. Единия прави задачата за първо име и второ име, а другия човек прави задачата за добавяне на тайтъл към гритинга. Добре, супер. Да почнем с втора задача. Какъв би трябвало да е флоу? Първото нещо, което правим, би трябвало да се създадем нов feature branch според GitFlow. И feature branch трябва да отразява номера на issue или да следва номера на задачата, по която ние работим. Различните системи ги именуват по различен начин, в GitLab са просто номера. Създавам нов бранч от dev бранча, от main бранча, който се казва 2 и ще отразява работата, необходима за да се свърши задача 2. Задача 2 е да добавиме към гритинга да добавиме първо и второ име или име и фамилия. Отново, вместо да ги правя всичките тия неща, ще използвам наготово от миналата година. Това, което трябва да направим в случая, използвайки Spring Boot фреймворка, Spring фреймворка с Spring Boot, да добавим допълнителни пътища към URL-а за отваряне на приложението. И тези допълнителни аргументи или компоненти от пътя всъщност да представляват нашето първо и второ име или first и last name, които да можем да използваме в самия гритинг. Има много подходи, това е най-простичкият подход, по който може да тръгнем, за да направим задачата. Колко бавно, просто не е истина. Окей, мисля, че
доста ясно какво би трябвало да направи това приложение, т.е. тази промяна в случая. Просто ще изпише първото и второто име на човека. Сега, разбира се, преди да продължиме, най-хубавото нещо, което може да направим е да тестваме работи ли. И ето ще си рънем приложението отново. Окей, приложението стартира. Обаче пропуснах, не направих всичко необходимо. Забравих да ги добавя тези неща като част от аргументите, които подаваме на приложението. Сега би трябвало да се счупи. Да, точно така. Затова нека да го спреме приложението, да си добавя и аргументите от пътя, които трябва да има нашето приложение и да го тестваме наново. Всъщност избързах. Така трябваше да е. Добре. Имаме първо име, имаме последно име или фамилия и грейтинга ни правилно ги отразява тези неща. Чудесно, можем да кажем, че сме готови. Сега, преди да пуснем нашите промени, хубаво е винаги да си билднем, освен да го тестваме по този начин, хубаво е да можем да си билднем нашето приложение локално или поне да ръмнем тестовете, за да сме сигурни, че всичко е наред. Сега, понеже тестовете очакват много конкретен формат на съобщението, което ще излезе, разбира се, тестовете ще се счупят. Но често забравяме за това, често забравяме за тези неща, така че моят съвет е винаги си минавайте през ръмването на тестовете преди да къмитнете нещата, за да елиминирате шанса от грешка, от нещо, което сте пропуснали. Разбира се, ако вие не го направите, пайплайна ще да се счупи и да ни хване. Всъщност, дайте защо не го симулираме и на самия пайплайн, докато поправяме самите тестове. Сега да проверим дали тестовете наистина минават.
Супер. Всичко 6. Да минем и пайплайна, би трябвало предния да се е счупил, трети път подред пайплайн и сега да тече четвъртия с фикснатите тестове. Да. Да кажем, че сме сравнително готови с нашия фичър, докато тече теста на бранча. Искам да ви покажа и последното нещо за днес, с което ще приключим упражнението. Ето виждате, GitLab засича, че тук що съм направил commit или push към feature branch и автоматично ми предлага да направим merge request. Merge request ще направи днесен удобен начин да другите хора от екипа да проверят моята работа, да manually да я проверят, така да се каже, също и докато върви и пайплайна и да им даде някаква сигурност, че промените, които съм направил, всъщност са адекватни и ще ми помогнат и вършат работата спрямо задачата. Съответно, ако merge request, той също си има някакъв lifecycle, има един или няколко ревюиращи. Ако всички хора, които го ревюират са happy, могат да цъкнат тук approve и съответно да мърджнат направените промени обратно към main версията. В безплатната версия на GitLab няма кой знае колко много опции, които могат да ограничат флоа на апруване, кой има право да апрува, кой няма и така нататък. Всичко е базирано само и единствено на ролите в самия проект. Само мейнтейнера и оунъра могат да мърджат. Но в платената версия има и по-сложни флоове, може да има минимален брой апрували, които трябва да се направят. Може да се направи така, че ако пайплайна не е минал мърж бутона, изобщо да не е видим и така нататък и така нататък. И все пак да проверим дали билда е минал успешно. Ами да, всичко е 6. Добре, колеги. Предлагам това да е за днес. Следващия път ще довършим и третата задачка, третия таск по нашия проект и ще започнем да се движим в посока деплойване на нашия проект върху Kubernetes клъстър в GCP. Ако имате някакви въпроси, сега е момент. Окей. Ами тогава мога да ви пожелая приятен ден и до следващата седмица. Приятен ден. Чао, чао.